Слава бъде в името ти, благодарим ти, че ни събра. Тази вечер на молитвено събрание в Твоя храм, ние вярваме на Твоите думи, че всичко се освещава от този, който обитава Божия храм. И този, който обитава, е Святия Божи Дух, е Божия Дух, е Господ на силите, който обитава цялата вселена, но преди всичко в Божия храм. Ние ти благодарим, че ни опази да се съберем до сега живи и здрави. Молим те да ни простиш, каквото съгрешихме и през миналата седмица с думи, мисли и дела, болно и неволно. Господи, слави небощи с човечеството и особено те молиме това, което вършиме и съзнателно, и несъзнателно в мислите си, в думите си, в поведението си. Господи, хората искат да видят в нас Христос, искат да видят Твоето Слово, Твоите думи на устата ни. Слава да бъде на името Ти, помилвай и благослови ни Ти, знаеш, че голяма част от Твоя народ е болен. Господи, болни сме, защото си казал чрез пророк Исаия, вола познава стопанина си, осела господаря си, моя народ не ме познава. Това е защото много малко те познаваме, Господи Исусе. Затова те молиме, помогни ни да се доближим и тази вечер по-близко и по-близко до Тебе. Чрез Твоето Слово, чрез Твоето откровение, чрез Твоите свидетелства. Да живеем, да мислим, да ходиме, да говориме Твоето Слово така, както Ти искаш да живеем, както Ти искаш да мислим, както Ти искаш да работим. Слава да бъде името Ти. Молим Ти за тежко болните, които са по болничните легла. За сестра Мария от Руси и Церия, Господи, изтопи раковите образования в черния дроб и в дебелото черво и вдигни от леглото и прослави името Си в нейния живот. Молим Те за сестра Силвия и Церия, Господи, от този дявол, демон на рака, който се намира в лимфите, да изчезне оттам и тя да бъде здрава и целена. И първата и втората сестра се изповядват по мирния договор, отричат се от греховете си и стараят да променят живота си, а ти си казал, изповядвайте един другим от греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. И освен това, ако изповядаме греховете си, ти си верен да ни простиш греховете и да ни очистиш от всяка неправда. И затова те моля за тия сестри, очисти ги от всяка неправда, прости греховете им и цели волите. Те молим те за сестра Розали и нейната дъщеря Кристина. Господи, и там е страшно. Молим те, откри базата, зад която се крие този демон. Да бъде разкрита тая база, да бъде разкрит дявол и да бъде изгонен от Криси и тя. И той дом да бъде развързан и освободен. Също те молим сега за брат Ради и майка му, сестра Иванка. И тя е вързана, Господи, и ние те молим и не може да бъде без причина. Това връзване откри причината, откри базата, от която се крие този демон и върши тия наказания върху Твоя народ. Господи, молим те, ние разбираме, че едни християни страдат от други човеци, а други християни страдат от страдания и болести. Молим те, Господи, помилвай ни това, което се моли цар Соломон при откриването на храма в Йерусалим. Ако от далечна страна някой болен, страдаш, измъчен човек се обърне и посока към Йерусалим и погледне към този храм и се смири пред Тебе и изповяда греховете си и се върне от лошите си пътища, Ти ще простиш греховете му и ще изцериш земята му. И затова ние мислено се обръщаме към Йерусалим сега и викаме към същия Бог, който ръководеше и цар Давид и цар Соломон. Викаме към Тебе, смиряваме се пред Тебе
Молиме Те, Господи, и се връщаме от лошите си пътища. Помогни ни, ако има в нас заблудителен път, открий ни тия заблудителни пътища, да бъдем освободени и да вървим в тесния път. Слава да бъде на името Ти, милост за тия тежко болни, милост за Красимира, на брат Явор, освободи от цигарите, алкохола. Аз си съмнявам, че може би взима и наркотици. Моля Те да разкриеш, ако е така, да бъде развързан и освободен и от тях, както си освободил и няколко души от наркомани. Благодарим и Ти за тях, нека и тя да бъде развързана и освободена. Милост за всеки един от нас. Твоето помазание да дойде върху нас, мини от темето на главите ни, на пръстите на краката ни и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Помилвай ни, благослови ни и те молиме и ни дай благодат за хваление на слово, за хваление на името Ти, за разбиране на Словото Ти. Господи, дай ни благодат и за молитва, и за изцерение. Слава да бъде името Ти. Благослови нашите родственици, нашите приятели, съседи, роднини и врагове. Родини и тях към покаяние. Молиме Те, помилвай ни и благослови ни. Амин. Казвайте песен. Песен номер 95. Нали така иска брат Сергей да високо да казваме, за да може и хората да ги чуят и да ги пеят заедно с нас. Песен номер 95. Ей, за мен дойде. Аз съм чул, че ме люби Христос, че към мене Той милости взе. Той наистина тук ли дойде, да спаси мен с пречудна любов, любов, да спаси мен с пречудна любов. Ей, за мен дойде, ей, за мен дойде, ей, Христос, ох, не чул, как кръвта си проля, как кръвта той на кръста проля, но наистина знае ли се, че за мен той кръвта си проля, проля, че за мен той кръвта си проля. Че от грях има спас и за мен, за мен.
следващото, 103. Живота си за
Брой 15. От как съм бил спасен? Вечно ва чудна песен пея. Сигурно не е без причина, защото Господ не може да греши.
Той не може да греши. И затова, за да имаме тая радост, трябва по-често да бъдем с Него. Аз съм имал такива периоди в живота ми, когато повярвах наистина, наистина, ходейки си говори, Господ все едно е до мене, като приятел и му казвам, направи това Господ и той го прави. Без да викам, моля ти се, защото тук брат Христо е служил едно моля, нали? Господи, направи това, а той между него е служил моля и той може да се изпее. Защото изглежда, че ние сега сме много на ти с Господ. Ама Господ иска да бъдем на ти с Него. Да си говорим и с Него, да се молим и с Него. И в този период от моя живот, когато повярвах, наистина всеки ден ходех с радост. Ликувах от радост. Хулиха ме, плюеха ме. Какво ли говореха против мен, наказваха ме, аз пак се радвам. И винаги се радвам. Но сега не е така. Малко, нали, малко, верно, остава, моля се за толкова хора по списъка, се моля, че та ценал съм сега, нали, да се похвала си загуба за града, ама аз не я чета за награда. Реших отново цялата Библия от край до край да я прочета. И сега съм на притчите вече, половината съм я прочел до 1100 страница и продължавам и чета много, но тая радост, като че ли я нема така, както беше. Защо? И Господ отговаря. Защото оставихте първата си любов. Оставили сме първата си любов към Бога. И Бог го виждаме некъде далече там в космоса, той не се занимава с нас, той се занимава с държавните дела, с войните, с земетресенията и не се занимава с Димчо, не се занимава с Петър Валев, кои са тия величета там да се разправим с тях. Ма той се занимава и той иска ние да тичаме при него. Казвал съм и той е пример. Нали, знам, че ми се смеят. Брат Петър говори за него, ако тарак там нищо. Ама той е пример за мен. Като отидах на село и стоя с Димитър, комшията ми, той познава Димитър, и си говорим и го видех, Ришко е на 100 няколко метра, минава там по една улица, пресича улицата и аз си вика, Ришко! И той като се спре и като се затича, тича, тича, тича и се върли тук на гърдите. Пърни се ми прегърна. И като, що не се пърни на гърдите на Димитър? И сега, чрез него Господ ми говори, виде ли го Ришко какво направи? А ти се блъскаш, това ще направи, това ще направи. Абе човек, извикай ме, ела тук, прегърни ме, аз ще го направя, това да се мъчи си. Разбирате ли ми какво иска Господ? Да му се доверим напълно. Да му се доверим и той ще го направи. Той ще го направи. Сега в събота ви разказах някои неща и сега ще ви разкажа малко и пак ще четеме словото, но трябва да ги говорим тия работа. Трябва. Нали? Защото не ме, хората не ме разбират. Те си мислят, защо това е така, защо това, защо Господ направи това за това. Ама не може да задаваме въпроси на Господ, бе хора. Не може да задаваме въпроси защо на Бог. Твореца на Вселената. Той задава въпрос. Петре, ти защо днеска те домързява не стана? Защо днеска като се събуди, не казава, Господи, благодаря ти, че ми подаряваш и този ден. И веднага стана и седна на масата и почна да едеш. Защо? Защо, Господи? Защо? Не може да задаваме този въпрос. И така, разказал съм ви няколко неща, после ще четеме слово. Повече ще го прочетеме за апостол Павел, нали, за това как отиде в Ерусалим, как го подгониха, как го биха и така нататък. Това трябва да го прочетеме и няма какво да го умуваме върху това, което е станало. Може само да мислиме дали при нас може да се случи такова нещо,
когато ние проповядваме чистото и пълното Евангелие. И затова повтарям ви тия неща, които ги казах в събота. Защото криво са ме разбрали и ми се обаждат. Защо това така е станало с това момент? Нали сега ги слушат тия неща. Едното нещо, което ви разказах е, че ми се обади един брат пастир от Божия църква по телефона. Аз видях, че той на телефона, дигнах телефона и казах, кажи Ники, това ми беха моите думи. И след това ме удари страшен удар тук в главата. От телефона, аз му усетих и пърлих телефон. Има нещо правят чрез телефоните. И сега, аз повтарям тия работи, защото сестра ми вика, до сега всички телефонисти да се измрели. Ама викам, те телефонистите не ги унищожават, но някои избраха. И аз ще ви кажа, някои телефонисти си заминаха. Какво е станало? Веднага моята лична лекарка ме заведе преди невролог, аз се обадих веднага. Все едно ме удариха с брадва по главата. Толкова силен беше удар тук, а това беше от телефона. Ама ти може да си получил инсулт. Нема инсулт. Аз го усетих, че идва от тук като удар. Той ме изслуша и се усмихне и каза, ясна ми е работата. На него му е ясно. Даде бръкна в жоба си тук, пред тилката извади едно блистерче с едни червени хапчета. Казваше, грееш на четвъртинки, ще взимаш по една четвъртинка, ще се оправиш, но внимавай с телефона. И наказа на моята таблица, ще си поживее човека. Ще си поживее човека. Това беха думите. Тогава минаха, може би, 20 години. И с това ухо сега не чувам. И аз ви казвам това нещо сега, нали, както и за... Той човек, който ми се вади, е пастир от Божия църква. И сега една сестра ми се обади, а той има ли дял в цялата тая работа? Не знам дали има дял, но нашия, този наш брат пастир почина, наскоро след това почина. И повтарям това, нали? Аз не знам той има ли дял или няма дял в това нещо. Но той почина, погребаха го без да разрешат на семейството му да го види. Затвориха го и го погребаха. Как са го погребали, не знам. Не знам нищо. Но ще ви кажа един друг пример да разсъждават. И сега ме питат, Ники има ли дял в тая рама? Оде да знам, аз не знам. Аз ви казвам фактите. Това е факта. Не чувам с това ухо от този удар. Какъв беше този удар, не знам. Една телефонистка от телефонна централа ме познаваше и ме срещна, тя ходеше на църква в Света Совия и Света Неделя, не е в Александър Невски. И ме срещна на улицата и каза, брат Петре, София Тенева се казваше, казвам ви фактите. Ела не в църквата, защото не е за по телефона, да седнеме на една пейка тука, около Александър Невски площада, там в кръга има пейки, нали, и сега има пейки. И седнахме на тая пейка и София Тена ми казва, брат Петре, аз съм телефонистка по професия. Обаждат ми се от милицията и ми казват, свържи ни с телефона на Петър Велев. Казвам го в Божия храм. Пред лицето на Бога, свържи ме с Петър Велев. И аз те свързвам, да знаеш, послушват ти телефона. Но ако кажеш, нека да свършиме с мен. И какво стана? Знаете какво стана? София Тенева внезапно почина. И Бог ли уби? Тя дойде да ми помогне. Господ ли я обвиня? Ами съмнявам се, че някой я помог. Същото и с Ники. Аз не съм казал, че Бог го уби Ники.
Но ето, аз не знам дали той е съучастник, но аз ви казвам фактите. И още един факт ще ви кажа, който никога не съм го казал, поради уважение към този човек, който е починал. Защото той ни предложи салона на Емил Марков. Познавам дядо му, баща му Дело Спас. Там съм ходил на църква. Нали, в тази църква известно време. И този пастир, Томас Пасов, ме е посрещал, помагал ми е, нали, ето там, ето, нали, да направим тук, ако искаш общо събрание, събирайте се ви отделно. Благодаря му! Но един ден ми се обади Дани, ако някой го знае и го помни, Димчо го знае, който живееше при него. Мисички. Той беше самотен и брат Тома му беше дал една стаичка и живееше и му помагаше. И Дани му помагаше на него и така нататък. И той ми се обади по телефона, брат Петре, искам да говоря нещо, но не за по телефона, да се видиме в Централна гара. И аз отидах в Централна гара и той много притеснен. Много притеснен ми казва: брат Петре, идвам при тебе да се моли за Томата. Тома започна да говори нещо срещу тебе, срещу твоите откровения, там видения и нещо. И аз му казах: брат Тома, чувал съм, че който си отвори устата против Петър и говори против него, пострадва. Пострадва. А той си изсмяли: а, пострадва. Та да не ви само на Петър Велев да му говори Господ. Това са думите. Обаче аз усетих нещо, че може да се случи с този човек. Моля ти се, моли си за него. И аз му казвам: бе, Дани, не се притеснявай. Знаеш колко народ говори против мен? Ами, Красимир Аначков, нали, говори официално в църквата против мен. Книгите на Петър Велев да ги пълните в кофта за буклук. Аз съм си изложил изцеление чрез вяра в Бога на Пирона в туалетната. Ти свърне, това го говори. Пастир, не се притеснявай, викам, а не се притеснявай. Обаче искам малко да отстъпя и да ви кажа нещо. Аз знам, че хората ще кажат: бе, ти за къв се правиш? Спомнете си какво се случи с сестрата на Мойсей. И какво толкова сгреши сестрата на Мойсей. Тя каза: само на Мойсей ли говори Господ? На нас Господ не говори ли? И какво стана? Цялата побеля. Побеля от проказа. И понеже двамата са говорили с Арон, Господ каза на Мойсей: сега се помоли за тех двамата, за брати и сестрати, за да не ги изтребя. Помоли се за брати и сестрати, за да не ги изтребя. И знаете ли какво стана с Томас Пасов? Аз му казах: абе, не бой се, бе, да говори кой какво иска, бе, не ме занимай. И разтреперан, след два дни, Дани ми се обажда и казва: брат Петре, брат Тома, почина. Ама разтреперам. И сега питам: Бог ли го уби? Кой го уби? Аз ли го уби? Не мога да кажа. Моля ви се, не ми задавайте такива въпроси по телефон. Има един брат, който ми се обади по телефона и чул глад. Насълни, той ще каже, насълни къде, ако смее да го каже някой път, не говори против Петър Велев да не пострадаш. Така мисля, че му е казал го. И след това казва, така ме нападна някакъв дух ли е, демон ли е, че ходи като побъркан по улица. Ако има смелост да го кажа. Тия неща ги казвам и сега: ама кой е виновен сега? Ама никой не е виновен. Ама Томас Пасов не. Абе, аз ви казвам фактите, а вие се замислете. А вие се замислете къде отивате и кого. И това се отнася и за мене. И не дейте да говорите неща, които не знаете. Защото аз съм чувал. Това, което съм аз чул на сън,
което съм чул, нали, мога да го кажа и го казвам тук пред Бога. От Бога ли е? Бог знае. Бог знае да ли от Бога? Един полковник от милицията на времето дойде и ми каза: Петре, срещу теб има написана смъртна присъда. Полковник от милиция. Ти си осъден на смърт. Осъден си от франкмасоните, които се намират в... Да казвам. Да. Които се намират в институт ли е, университет ли е, където обучават тия художници. В художествената академия. Нямам абсолютно нищо с художествената академия. Обаче там имаше един студент, Петър Христов, в художествената академия. И той ми канеше на гости. И ме попита един ден: добре ли е, когато ние се събереме, да каниме и пастир Иван Зарев да идва между нас? Когато бех в текст на Господ, и аз му казах: не е добре. Защо? Защото милицията познава всички пастири и ги следи. И в който дом влезе пастира, те си отбелязват този дом и знаят, че този дом са вярващи хора или има молитвено или домашно събрание. И така пастирите са като палаши, които полицията ги следи, палашите, нали, на лоджиите, да ни дигат нас и да ни намират. И разбрах, че той брат пастир, Петър Христов, не е предал. Защото след два дена Иван Зарев ми казва: абе, аз палаш ли съм? Аз палаш ли съм? Но знаете ли какво стана? На едно такова събрание в този дом, той дойде в това събрание и аз станах, веднага излезнах. И като излезнах, на вратата имаше полицай. Разхождат се ще пред... Те имаха къща, градина и пред портата отвънка. И когато аз си тръгна, този полицай тръгна... Полицай не е милиционер, едно време. Милиционер тръгна след мене. Аз се качих там в трамвая, тогава не помня коя беше, Осмица ли вървеше там трамвая. И той се качи след мене, обаче аз стоях прав. Явно той е бил много измерен, ама аз се качих на втората врата и той седна там, до вратата. И аз отидах да седнах отзад. Но той се обръщаше и гледаше така в таквото дали седа. И когато шофьора па батмана затвори първата врата, затвори втората врата, аз включих от третата, той затвори третата и трамвая тръгна. И аз останах на спирка. И след това продължих пеша. И стигнах до една стоянка на таксиметрови коли, и излезнах напред на първата кола, отворих вратата. Първо попитах там едни таксиметрови шофьори: може да ме вземете? Вика: не, не, сега вечераме. Не може. Викам: добре. Отидах напред, отворих вратата. Той, видех, че този таксиметров шофьор си седи там в колата. И преди да отворя, я кажа една дума, той каза: квартал Младост, едно, блок 78, хол 2. Викам: откъде ме познавате? Вика: не ви познавам. Качвай се, ще те карам без пари, ще ти кажа нещо. И свали отгоре това, дето пише такси, свали го, ще ти карам без пари. И по пътя ми казва: аз бях много зле, аз бях решил да самоубия. Семейството ми се разби, обичах много жена ми, тя ме напусна.
роднините, разправи и бек решил да се самоубия. И тогава един мой приятел, Светослав Петков, ми даде една книга. И тая книга се казваше И царение чрез вяра. И когато започнах да чета тая книга, се отказах от желанието, от решението да се самоубия. И оттам те познавам, но не те познавам, иначе не те познавам. Закараме до входа, исках да му плата, не, няма да ви плащаш. Тая книга ми спаси живота. А пастир Аначков я е служил на Пирова. Е, как ще ги претегне Господ, таксиметровия шофьор и пастир? Как да ги претегне? Защо ви разказвам цялата тази история? Защото този човек, който ме казваше на гости, се разболя от рак на лицето, на носа. И тогава той беше колега на Димчо, беше станал колега на Димчо. И ходят на една църква там при Ятански. По една църква ходят. И той му казал, изповядай си греховете и Господ ще ти цари, искаш ли да отида при Иван Петър Велев, да го извикаме, да се помолим. И тогава този пастир му е дал едно устройство за послушване. И това устройство за послушване той ми го донеси да го вида. И вика, когато Петър Велев го камах у нас на гости, аз слагах това устройство под масата. И всички разговори се записваха и се даваха на Иван Зарев. А аз се моля за Иван Зарев, Господи, кому служи Иван Зарев? Иван Зарев служи на масоните. Чувате ли ми къде се въртат работите? А полковник Цветанов ми казва, има смъртна присъда от масоните. Вие разбирате ли как са оплетени нещата? А аз говоря само фактите тук. И сега кой е виновен, че Петър Христов се е разболял от рак? Ами аз не съм виновен. Не съм. Но знаете какво стана? Като изповяда греха си, като каза истината, рака е чест. Затова говоря за изповед. Изповяда си греха и Бог те освобождава. И си отиваш. Нали? И като бяхме последно при жена му, преди да почине жена му, помниш, че му припомни. Преди да почине жена му, ни вика на едната сестра. И той ни извика да отидеме да се помолим. И ние му казваме, Димчо му казва, абе ето го този мирен договор. Абе, ти изповеда греха си, нали, Бог ти и цари теб. Сега жена ти пак е болна. Дай изповедай се по мирния гор, какво си правил тук? Признай си, изповедай си да оздравееш, иначе ние се молиме, няма да има резултат. Абе, аз се махайте ви от тия с ваши учения, бе. Какъв е тоя мирен договор? Какъв е тоя мирен договор? И тази балдъзата му го моли, плаче и га, мама, моля ти се, вика, абе, направи го това отричане, вика, да оздравее се страви, бе. Абе, не съм съгласен. Излезнах, ми си жена му почина. Не съм съгласен. Защо ви ги разказвам? Защото вижте, аз ги разказвам и сега кой е виновен, че е починал Томас Пасов? Ама не знам бе, Господ знае бе. Ама той не е починал, защото нали, аз съм казал да почине и сега не ай ти Боже да ме обвинявате. Защото пък той е от държавна сигурност казал на младежите в Конгрешанската църква и арестувал там, те беха служили едно дървото, затворили това пастирския дом, ама влезнали през прозорците и служили едно дърво в страната добре и във вратата, да не може да се отвори вратата. Излезнали през прозорците и заковали прозорците. И после идва полицията и не могат да влезнат. Разбиват вратата, не може, има една града и не може да се отвори. И дошъл председател на комитета по вероисповеданията, господин Цветков, дайте една брадва, и той вземал една брада и е замахнал така с брадвата, нали, да разбият вратата.
И те са го снимали и са поставили цяла Европа, по цяла Европа, как Комитета по вероисповеданията разбива пастирския дом по Грешанската църква. И големи разправи, оттам арестуваха всички младежи и вкараха в тухларните на времето, наказаха и да правят тухли там, както и да е малко пострадат. И те може да не са прави. Но, какво искам да ви кажа с тия неща? Имаш смъртна присъда. И още искам да продължиме да ви ги разказвам тия работи. И не ме питайте сега защо е умрял Томас Пастор. Защото Бог е казал Томас да дойде при мене. Много да не приказва. И утре, ако Господ казва Петър Велев да дойде при мене, аз идва ангела и ми взима душата. Защо Ники е умрял? Ами умрял е, защото така Господ е наредил Ники да си замине. Обаче има и нещо друго за Ники. Аз не искам да го хуля, Бог да го прости. Той беше баща на 6 деца, проповядваше в Божия църква, всички го познава, знае, нали, че беше много активен. Но Димчо отива там на църква и той му казва от Амона, стани и говори. Димчо казал, няма нищо да говоря, не мога да говоря. Става и говори, прекъсва проповедта и го кара да говори. И тогава Димчо каза, добре, що ме караш, ще говоря. Вие говорите против православната църква. Това не е верно, това е лъжа. Това е лъжа. Така ли? Той каза, кой си чул? Кой си чул да говори от нас против православната църква? И той каза, брат Павел Игнатов, чул съм го да говори против православната. Това не е вярно. Това не е вярно. Вярно ли? Вярно е. Ето, той е свидетел. Свидетели са цялата църква, Божия църква. Това не е вярно. И в църквата той заявява, че това не е вярно. И какво става? Цецкият ти беше ли тогава? Да. Ей, тя е била там. Ето двама свидетели свидетелстват, че това е истина. Не може от Амона да се говорят лъжи. И сега защо Ники е умрял? Ама отде да знам? Ето той е изговорил в Амона, пред Амона и казал една лъжа. Какво каза Симеон, какво е казала на Батчо Киро? Моля ви се, внимавайте, намирате се в Божите храмове. Какво е казала Симеонка на Виктор Вирчев? Петър Велев и Димчо ми откраднаха натуралния акт. И ме вика Виктор. И аз отивам в Бачо Киро и Виктор каза, абе върнете натуралния акт на жената, бе. Абе Виктор, ти не ме ли познаваш, бе. За какво ми е то натурален акт, бе? Аз съм на 90 години и чаче. За какво ми са тия натурални актове, бе? Ба това е лъжа, бе, разбери ми. Не може да е лъжа. Не може да е лъжа. Говори го пред цялата църква. И какво стана? Какво стана с нея? Парализиран. И на приятела на... На дъщеря. На дъщеря му, брат Петре, да я докараме да се молите, както сега сестра Иванка я докара. Да се докараме да я се молите. Викам и да се молите, не ме да има ефект. Вие трябва да я закарате на Бачо Киро и тя да каже, излъгах, излъгах пред Бога, излъгах. И тогава Господ ще изцели. И те докараха на Болина Ливада. Ние се молихме на Болина Ливада, но нямаше резултат. Ами да я докараме на 100 шагара. И да я докарате на 100 шагара, викам, закарайте я там да я Господа изцели. Закарайте я да каже истината. Не, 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 ако вие се молите, Бог може да изцели. Не, не, не. И какво стана с Симеонка? Еми, почина. Ма не може да се говорят лъжи в църква. Не може да се говорят лъжи. И сега, Румен Николов казал на младежите, абе, то Петър Велев магиостик ли е, какъв е, бе? Който почне да пише доноси против него, пострада. Всички, които писаха доноси, против него пострадаха. Какво става? Ами не пишете доноси, бе, братя. Не пишете, не пишете. Петър Велев е добър. Нищо не пишете, не се занимавайте с тия доноси. Не пишете доноси, няма да пострадат. Това Петър Велев магиосник. Не съм магиосник, не се занимава с магии, не кълна никого.
И пак повтарям тия неща, за да чуя това, да се запише и да го чуят. Защо вземаха? Тия, които вземаха къщата на сестра ми, долу към Арци, се събраха да иземат къщата и съдята, и мен ме пита съдята, а ти има ли какво да кажеш? И аз нямаше какво да кажа, викам, може ли аз да получа от тая къща един лев? Нали? Защото тая къща е правена с от баща ми и майка ми. Майка ми е починала, а наследство от майка ми, аз моля, айде баща ми е, нали, както идея, но от майка ми един лев имам ли право? И тя мълчи. И нашата адвокатка, най-добрата по тия делбите, ми каза на мене, вие с сестра ти ще пиете по една студена вода. Една чаша студена вода. И ние пихме по една чаша студена вода. И тая съдийка, повтарям го, да чуят съдиите, за да не си въобразя, че няма да отговаря. Защото сестра Мария ме заведе при една съдийка, била е председател на окръжния съд. И аз се питам, осъждам ли се на мене човек? Не, не съм. Даже карахме до съда един невинен сиромах, аз не се съгласих. Дай Боже да говориш истината. Дай Боже, ама ако говориш, ако ме лъжиш, него не може да го излъжиш. Него не може да го излъжиш. И говоря в истината. Та съдика е майка на един председател на БСП беше. Ников ли си казваш? Миков. Майка му. Беше тежко болно. И той дойде там, и дойде сина му, и аз му казах на сина му така, студент ли беше? Викам, моето момче, искам да запомниш от мен, искам да ти кажа нещо. В твоя живот баща ти е голема работа, обаче ще дойде един момент, когато няма изток. Баща ти ще си замине, майка ти си, баба ти си заминат и няма да има изход. И тогава, когато няма изход, има изход. Да вихнеш към Бог и да кажеш в името на Исус, Господи, Творец на Вселената, помогни ми. Той ми слуша. Дано да е чул. Дано да ме е чул. Какво стана обаче с къщата на сестра? Съдийката дава къщата на наследниците на втората съпруга на баща ми. А тя няма деца от баща ми. Нали? Тя е втората съпруга, но нейните племеници. Нейните племеници взимат къща. И аз взимам една брошурка има закона за наследството. И там в закона за наследството пише така, ако един мъж остане вдовец и се ожени за друга жена и този мъж умре, тогава неговата жена остава да живее в имота на мъжа си. Но когато тя почине, ако е имала деца от този мъж, нейните деца ще наследат 50% от наследството на мъжа. Ако не е имала деца, нейните наследници ще получат 6% от наследството на мъжа си. С това пише отдолу, законодателя се е погрижил за сираците да бъдат осиновени, да бъдат неосиновени, а да бъдат осигурени. Обаче, тримата наследници, единият партиен секретар, другия полицай и третия кмет, отидаха и решиха. И сега, те не ги съдят, те са били алчни за къща. Съдийката къде ще се намери? Защото тя много добре знае закона за наследството, че тия наследници имат 6% от къщата на баща, а не цялата къща. И какво стана? Сина на първия
но заболе главата и почина. Сина на втория се разболя от левхемия и почина. Сина на третия се удари при бусмаци в една първа там топола и загина. Сина на четвъртия има, защото имаше и четвърти наследник, нали те не търсиха, ама и той си отиде, той пък се взема и се обеси. Тия четири мъже, които загинаха, ще бъдат изправени и в съдния ден пред съдийката, когато Господ я съди и ще я попита, ти правилно ли отсъди, като даде къщата на вдовицата и на сираците на тия хора? Ти правилно ли отсъди? Къде ще си дене тая? Тя е виновна за гибелта на тия шест, на тия четирима мъже. Тя съдийката. Тя е виновна. Затова внимавайте какво съдите. Защото, ама вие сте ни клели, абе не сме ми клели, бе. Аз съм християнин, сестра ми, вие представяте и сестра ми, тия хора ме обичаха, тия младежи долу към Арци, като ме видиха, батко Пешо, викаха ме, уважаваха ме, еми аз скърба за гибелта на тия четирима мъже, отидаха, защо си отидах? Ма защото Словото Божие не се церемони, бе. Ама Божието Слово не се церемони, нито с съдии, нито с президенти, то не се церемони. Внимавай да не посегнеш на наследството на вдовицата и сирачето, за да не би да види Господ и да направи жена ти вдовица и децата ти сираци. Това е Божието Слово, то си върви. Дали ние приемаме, дали ние не приемаме, то си върви това Слово. Затова внимавайте. И тия съди да се опомнят. Съди и съдат за подкуп, пророци пророкуват за пари и викате Господ е с нас. И тая неправда, и когато се наредили тия майки на тия деца в гробищата, и аз минавам само в гробища, отивам на гроба на баща ми, и реват, и всичките викат. Защо? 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 И една жена извика там, Пешо, какво, сестра найде. Абе, кой взема къщата на сестра ти, бе? Само това. И аз не отговорих нищо. Понеже питат защо, тя им отговаря. Защо? Знаехте ли вие, че имате право на 6%? Ми знаеха. Ми знаеха. Съдийката знаеше? Ми знаеше. И какво? И какво спечелихте? Затова съди, внимавайте как съди. И сега, за тия, които стават и тия, които загиват сега. Не мога да кажа, има ли сега пръст Ники с моето оглушаване. Не знам. Не знам има ли. Но аз вярвам. Сега, казах го това миналия път, защото по телевизията казаха, че са дигнали шум цяла Европа и Америка, че руснаците имат някакви такива... Хабански синдром, как се казва? Синдром на... как се казва? На Хавана. И увреждат слуха и равновесието на хората. И аз съм точно така увреден. Увреден ми слуха и равновесието. От той удар. Ама то е случайно, нали? То, нали, нещо е станало... късо съединение по телефона. Каквото и късо съединение да стане по телефона, няма да стане. Това не става. Няма да стане. Затова ви ги разказвам тия неща, за да ги знаете и да треперите, когато не пипайте чужда межда. Не дейте премезда чужди межди, защото аз съм свидетел. Хората, които преместиха междите, измреха. Внимавайте какво говорите. Свидетел съм, няколко души напсуваха Бога и си отидаха и умръка. Нема ги. Бог порогаем не бива. Словото си върви. Дали ние ги одобряваме, не ги. Това няма значение. Словото си върви, там пише. Бог порогаем не бива. Край. Бог затваря устата на тих, които го псуват и го хулят. И така, извинявайте, че се разприказвах, но понеже ми задават тия въпроси, аз не мога да кажа, защо умря Томас Пасов, защо умря Ники, защо си отиде
моя директор. Аз за това мога да кажа. Извинайте, че тия неща трябва да се кажат, за да внимава народа какво прави. След като ме наградиха с юбилейна златна значка на Министерството на машиностроенето за най-добрия бригадир на завод 6 септември, след като ме наградиха, ми пуснаха две заповеди за наказание и ме направиха втори разряд. И като отидах при директора да питам защо си ме наказал, той казва, аз съм директор да наказвам, ти иди се оплаки където искаш. Няма да се оплаквам никъде. Скъсах заповедите и ги хвърлих. Но разбрах защо ме наказва. Защото сестра ми ми се обади и на нея се и поснали заповед за уволнение от радиото. 20 години работи в радиото без упречна работа и я награждавата с някакъв орден, златен медал. 20 години без упречна работа. И след един месец се уволнява поради непригодност. И тогава аз си спомням. Отидахме с сестра ми на зъбчето. Говоря го в Божия храм. И пастир Динок на вратата, като ни виде, ме пита мен. Брат Пешо, Пешо вика си, брат Пешо, коя е тая сестра? Викам, това е сестра. О, браво, браво. А вие къде работите? Ами викам, аз работя в завод 6 септември, а сестра ми работи в Радио София. О, браво, Радио София. Браво, браво. Браво, браво. И след няколко години, браво, браво, сестра ми, айде външко от радиото, айде на мене партията ми пуска предложение да бъда съкратен от завод 6 септември по непригодност по същия начин. Но председател на профкомитета, аз съм бил бригадир. 10 години е работил моята бригада. Чакай да бе, как ще го уволнява това непригодност? Вие познавате ли този човек? Ами познаваме го. Е добър специалист, ми добър. А дисциплина, дисциплина. И що ще го уволнява? Защото е християнин. Чакай да бе, мой мухамедан и дай. Това са думи на председател. И тогава тия стопанския съвет, понеже ме познаваш и целият завод. Как ще го уволняваме век, по-непригодно? И се излагам. Обаче тогава сънувам сън. Директора на завода, който му е пуснал заповедите, и партийната секретарка Калоянова, аз вървам по улица Христо, по улица Цар Борис, петицата, дето върви, и те тичат срещу мен и ще те оправим, ще те унищожим, ще те смажем. И изведнъж се чува глас. Казвам, съм много повтарен да ме чуят тия, дето го правят. И сега го правят с работници и с сиромаци и с вдовици и сираци. Да треперят и да внимават да говорят истината. Ще ме унищожат. И какво ще ме унищожите? И крещат след мене. Ще те смажем, ще те унищожим, ще те ликвидираме. И тичат срещу мене. И се чува глас. Спри да го преследваш от небето. И той се обръща назад и аз се обърнах и виждам, където е точно копитато там е, нали, имат на телевизионен стълб такъв, точно толкова голем телевизионен стълб, Господ Исус Христос в бели дрехи отгоре ми каза, спри да го преследваш, защото ще умреш. И той се обърна и казва, как ще стане тая работа? Е, така ще стане. И земята под него започна да се изправя, така, вертикално. И той почна да пести, ооо! А партийната секретарка каза, а обещавай бе, глупак такъв, пред Бога говоря това, което съм чул на сън. Обещавай бе, кажи, че обещаваш, няма да го представя. Той мълчи. И аз гледам, нали, това нещо и казвам обсъня. Ами, щом не обещаваш, че няма да ме приведе, нека бъде Божията воля. Това съм казал. Нека бъде Божията воля. И тръгнах така
между мен и него се получи така, че той застана. Така че през една ограда не може да ме преследва. И аз започнах да вървя надолу и да пея Татко мой. Песента Татко мой. И напуснах завода, срещнах един работник там, кубашкият цех, беше партийното бюрито. Петре, Петре, ела, чакай да ти кажа, какво бе? Абе, станове, получи инфаркт и почина. А Калоянова и Калоянова почина. Аз ли ги убих? Аз ли ги убих? Престани да го преследваш, защото ще умреш. За тях знам, че Бог ги е предупредил. И два. Те са предупредени. Но за другите не мога да кажа. И за, защо ви ги говоря тия неща? Внимавайте. Внимавайте какво говорим. Но имам още една смъртна присъда. Извинявайте, че ги прочетем тия, когато може. Другата смъртна присъда ми я казаха още 63-та година. 1963-та година ми се обадиха по телефона и казаха веднага заминавай за Белград, защото тия са направили нещо, закарали са в една нива, а електрокари, мотокари, стругови са ги стоварени в нива. И аз отивам в Белград. Какво да правя? Аз нямам ни възможност да стана, да ги оправя. И там беше изложен един автокран, производство, сърбско производство. И аз отидах при този автокранист и му казвам, такава и такава е работата, брато, моля ти се, а нямам пари, казаха ми да дойда, как да оправя тия неща, как да ги дигна. Вика, не бой се, ще ги оправим. Сърби! И сега, мога ли аз да говоря против сърби? Сърбите са такива зли, не знам какви. Той е сърби. Запали камиона, отидахме в нивата, дига струга и го кара, изкара го там на тая площадка, дига електрокара, връзва електрокара, аз се качвам на изкарва го, мотокара, айде и него, имаше мотокари, електрокари. Наредихме ги там на площадката, взимах аз маркучите, изми ги, подредихме ги, не го знам как се казва това момче. И мина това панера и сърбите направиха един банкет за българите. И тогава от лявата ми стъпа седеше един мъж, който се представи и казва аз съм адъютант на президента Тито. И започна да ми разказва някаква работа. Тито вика, ми каза, запомни какво ти говоря. Докато е жив Тита, ще има Югославия. Умре ли Тита, Югославия ще я направят на парчета. Това съм го чул и го казвам тук пред Божия храм. Ще я направят на парчета. Но той ми разказа един случай, как бил осъден един човек на смърт. Обаче не чувал като мене. И когато съдята казал, прочел присъдата, той казал, не чух, а съдята почнал да вика силно, осъждаме те на смърт. А той, на смърт ли? Ама то вие сите сте осъдени на смърт, бе. Това го чух от тоя сърбич. И като си дойдох тук, нали, мина известно време и аз чувам на сън. Революционният комитет на партията те осъжда на смърт. Нека ме чуят ти от революционния комитет.
Революционният комитет на партията те осъжда на смърт. Имам две смъртни присъди. И тогава аз станах и го казах от Дамона, не знам къде бехме тогава, и казах. Искам обаче да им кажа на тия приятели от Революционния комитет, че всички до един от Революционния комитет са осъдени на смърт. И от тогава ме оставиха на мир. Но сигурно сега Тони е видял, че някаква жена ми прави някакви мъртоти, че ме товарят с разни багажи и аз един палет носа и той казал: абе, брат Петре, да ти помогна. Абе, няма нужда да ми помагаш. Бе, ще се справя с тежестите. Ще се справя с тежестите. Ето ги тежестите. Ето ги тежестите. Какво ще стане? Всички човеци, които са се родили на тая земя, са осъдени на смърт, бе, брате, бе. Абе, всички, бе. И президенти, и патриарци, и генерали, всичко е осъдено на смърт. Рано или късно ще трябва да се разделим с тая обвивка, казва апостол Павел. И ще застанеме пред лицето на Бога да отговаряме за делата си. Защо ви ги разказвам всичко това? За да се замислим. За да се замислим и къде пътуваме. Защото да не станем и ние като книжниците. Преди всичко, Исус каза на учениците, преди всичко се пазете от фарисейския квас. Какви беха фарисеите? Ами четеха Библията, ами говореха, ами проповядваха. И какво казва апостол Яков? Не слушателите, а изпълнителите на Божието Слово ще спасат. Изпълняваме ли Божието Слово? Ма ние ходиме на църква и сега познавам хора, от тука отиват на друго место на църква. Ние сме от 4 до 6, а те от 6 бързат, напускат там при нас и отиват на Бачокиро и оттам на друго место на ходят от църква на църква. Слушателите няма да бъдат спасени. Изпълнителите ще бъдат спасени. Да изпълняваме Словото Божие. И така, извинявайте за това отклонение, но трябваше да ви кажа, защото ме питат сега, виновен ли е Ники, а има ли дял, нали той в това твое нападение? Не знам. Не ме питайте, нищо не знам. Аз ви казвам само фактите. Това, което става. Това, което става, нещо става около мен и аз само ви казвам. Пратихаме в Козлодой да ме изгорят с електрически ток. Убиха мой колега Любо, както е работил там на таблото, са познали ток на таблото и той го ударил тока и той е на земята. И ме карат аз да работя на едно табло в петия енергоблок и там пускат 1000 волта на напрежение в таблото да ме ликвидират. Обаче Господ за секунди ме спаси. И тия двамата, където пострадах и двамата. И сега аз съм виновен. Това, дето ме прати там, се разболява, отиде да го лекуват с иглообождане и аз му казах: Наборе, не дей да ходиш при тия китайци, бе. Не дей да ходиш, ще те повредат, бе. На Павел му казал, на Теодора, брати, абе, не дей да ходиш при тия южнокорейци, ще повредат, бе, уче. Не, много добре ми. И сега какво да прави, да виждате какво е. И тогава моя началник се парализира и почина. И тогава сънувам сън, че са го вързали и го налагат с едни тояги и го бият. Ама го бият жестоко и аз: стойте! Абе, той ми е началник, бе! Стойте! А те ми отговориха: няма да спрем. Ти не знаеш колко зло е направил този човек. И така, братко и сестро, какво си правил в своя живот? Добро или зло? Колко зло е направил на този? Кажи за Благой. Кой? За Благой. Благой горе от Булина Ливада. Какво направи като?
Вие знаете, че Благой се забирахме заедно с Роми. Обаче те почнаха да проверяват там, че нещо, не знам, не годуваха и ме обявиха, че съм, как се казват тия, дето са против ромите. Расист. Расист, че сте расист един вид. Расист. Расист, нали? И ме съдиха. Изкараха ме на съд. И там на съда един мухамеданин, един християнин, един съдя от, нали, от съдебната палата. И ме обвиняват, че аз съм изгонил циганите от църква. Ама някой от вас, дето, чул ли си да съм казал дума? Думата цигани да я кажа от Амо. Да я кажа цигани от Амо, защото те заедно с нас се събирах. Молихме се за тек. Молихме се за това, дето дигаше най-много. Като дойдоха, те дойдоха заедно с един полицай. Ама отвънка на пред вратата и той вика: абе, пастиро, тая църква само за българи ли е? И аз казвам, църквата е за християни, който вратата е отворена, българин, турчин, китаец, който ще да е, вратата е отворена, не е само за българин. Не е само за българин, както и да е. Ходихме с Димчо да се молим за сестра му, беше болно от рак. И тия хора ме изправиха там на съд и аз ги питам: моля ви се, искам да стане някой от вас и да каже, дали аз съм му казал, че е цигани и съм го изгонил от църква. И те всичките наведнъж. Всички ни изгони. Всички ни изгони. И тая жена му, нали жена му беше? Жена му на пастира ми казва: брат Петре, ние не имаме нищо против тебе. Е добре, де като немате, къде ме влачите, като немате. А ние, вика, не имаме нищо против тебе. И нейният мъж пастира се разбере от ръка. Благо. И ние с Димчо, той намери телефона, аз му се обаждам: Димчо, да дойде ми с брат Петър да се молим. Молете се за мене. Молете се за мене. И ние се молиме за него и аз му се обадих по телефона: как си? По-добре съм, благодаря на Бога, благодаря ви за молитвите, много добре съм, много добре съм и оп, благо почина. И сега, какво да правим? Много внимавайте кому служите и какво правите. Там една ръка се вдига. Защото ни чува в Божия храм Господ. Жал ми е за Благо, ами какво да правим? Отиде си, разболя се, отдрахи си отиде. Да те чуе. За Ники, когато брати... Кажи, защото е важно да... Нали, питат ме, има ли Ники участие в това, което са ми направили? Може да знам. Ники ми се обажда. Може сестра ми да ми се обажда. И те може сестра ми да се обажда и те се включат и ми удрат. Сега тая е при Бога ми говоря, София Тенева, телефонистка, работи в централа, телефонна централа и казва: брат Петре, моля ти се, обаждат ми се от милицията и казват: свържи ми телефона на Петър Велев с нас. И те послушват, денонощно те послушват. И тая жена получи инсулт и умре. И аз ли убих? Бог ли убих? Тая жена е дошла да ми каже да се предпазвам. Бог ли ще убие? А тие са разбрали, че... Бог ли ще убие? Нека да мислят тия, да се замислят тия, които се занимават тия работа. Защото Бог го вижда абсолютно всичко. Нищо не може да се скрие от него. Ама нищо. Нищо не може да се скрие. Даже се чудат, ето. Не може, вика, ти да знаеш. Ама не мога да знам, ама знам. Назначават ми нов работник. И Господ ми говори на съд. Новия работник е извършил две убийства. Кажи му да се покаеш, защото ако не се покаеш, умре от инфаркт. И аз отивам на другия ден на работа и му казвам: искаш ли да поговорим? Разбира се. Не викам, ти си извършил две убийства и не така, не малко по-заобиколен, но викам, а
Случвало ти да съм ощен. О, дай, на мене съвищата ми показва. Е, ми викам, дано и на мене да ми показва. Ама сънувах ти сега, че си извършил две убийства и ако не се покажеш, ще умреш, ще ти ми пара. И той казва, аз в сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Обаче Господ ми каза, той не е никакъв монтер, той е капитан от контрразузнаването, са го пратили специално заради теб. И викам, другаро Величко, ти не си монтер, ти си капитан от контрразузнаването и си пратен при мен. И той отива им казва, и те казва, абе как ще знае това Петър Веле, бе? Това е един мърлю там, един монтер. Абе той е свързан с ЦРУ, бе. Те ЦРУ знат. И като дойде понеделник на работа и като почнал да гърми там, почнал да гърми и като се поназа сърцето и оттам в болницата на МВР. Един месец лежа там, аз го предложих да се молиме, да му даде Господ време за покаяние и той излезна от болница. И ка ела, ела да ти кажа нещо. Кажи, Ранга Величко. Бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочих трапа. Едва прескочих трапа. Какво бе? Ами лекари, професори гледат ме, не могат да открият причина. Един месец ме дърви и аз вече ще умра. Но аз му казах, като закъсаш, като получи инфаркта, помоли се, Господ ще се смили на тебе. И съм сигурен, че се е молил. А от друга страна, този човек ми говори, че баща му е вярваш. Баща ми е заблуден, вика, като теб. Баща ми е заблуден като теб. А той е, а ето, виждате ли сега, така ли е? Християните раждат християни. И сина на християнина две убийства. И той изповяда пред мен, каза двете убийства, как ги извършил, нали, кой е направил. И така, и какво става? И едно момче вика, младо лекарче, минава вика по край мене, вика, този човек, защо го да вижда? Па не мога да открием диагнозата. И я да те пипна си. Пипна ме тук на ти. О! Ма вика, той има спука на панесиде. Той може да, за минути сега да умре този човек. Направи ми операция и аз оживях. И аз оживях. Обаче, почна пак да ходи. Почна пак да говори, моите колеги ми казаха там, че е застанал, нали, пред мен, не ме е имало там, но е почнал Петър Велев, е, не знам какъв, психично болен, нещо е казал против Дева Мария, нали, подиграл се с Дева Мария и ми казаха, той беше много добър приятел на една, първата авиаторка Мария Озунова, а пък тя живее в нашия квартал, аз я познавам. Вика, Маре, какво става това, приятел, а, умре ви. Починал е. Бог да го прости. Не се радвам, че Рангел, капитан Рангел Величко, контрразузнаването си отишъл. Ама толкова ли съм важен аз да ме занимават с контрразузнаване, да ме следят там от руското посолство, да ми послушват телефона. Кажи за Ники. Сега искам да кажа, Димчо, когато беше наряд, бях там, да? Аз съм редовна. И знам това, което той го каза. После искам да кажа, аз по-сънувах след това. Аз сънувах Ники, да, и жена му и всички децата, и тата, защото те напуснаха след това. Те напуснаха църквата. Той като почина, те напуснаха, така ли? Не, не, не. След Димчо, когато идва, те бяха там. След това, да. След това аз сънувам сън. Те отидаха на друго място. Аз сънувам сън. И не знам да каква е връзката и що е, но сънувах и го казах в църквата, сънувах, че Ники и Диляна и децата, нали, в Божията църква, ако някой е ходил, отпред има врата, главната врата, къде всички влизат, да, врата. От, а от, да, от западната страна. Главната страна, къде главната, всички влизат. Да. А отзад от татъка има за излизане, когато правят Господна вечера и задната. И сънувам сън, че Ники и семейството му преди да умре.
идват от задната врата, не идват от там, където върват всички близък, а той идва със семейството си в задната врата. И аз го казах в църквата и след това не помня колко време почина. Не помня колко време се мина и защо. Ами не знаеме, аз не мога нищо да кажа, но аз казвам събитията. Казвам това, което се е случило. Да. Това, което се е случило, съжалявам за тия хора, които пострадаха. Но, пак ви казвам, не са пострадали заради мен. Нарушили са Божието Слово. Божието Слово си действа. То си върви и си действа. Бог поругаем не бива. И ако някой човек ругае Бога, той ще бъде шамероса не заради мене, а заради това, че е похулил Бога. Аз съм само свидетел на тия хора. Отивам на работа, на нова работа. И идва един, за да ме провокира там в новата работа, някой тук вярват в Бога. Аз си мълца и си работа там, пробивам една бормашина. И един от работниците напсува Бога. Не го познавам. Умря. Аз съм само свидетел. Напсува Бога и умря. Заради мене ли умря? Не заради мен. Некои тук вярват в Бог. И той сега отива на работа и по същия начин се отнасят и с него. Ние сме само свидетели на Бога. Нали? И ако ви сведоци, да не ни объркате с тях. Не сме от тези, защото те изопачават писания. Ние сме само свидетели това, което виждам. Друг човек, отивам и му казвам там, заяжда се с сестра ми там от родарци, моя любов. Не се занимавай с сестра ми. Господ пази вдовице, ще мароса Господ. Ще те с Томи Караквалев бехме, двама свидетели. Ето ние сме свидетели. Ще те шамароса Господ. Сестра ми е вдовица, не се занимавай с нея, не я притеснявай. И той напсува Бога. Пред мен и пред Ник. И пред Томи Караквалев. И след един месец на вратата му некролог. Любо се казваш. От родарци, аз съм свидетел. Ето, ние сме свидетели и Тоби Караколев е свидетел. Отиде си. Ама той не е умрал, защото аз съм му казал. И сега ти е от държавна сигурност. И той е магиосник Петър Велев и той къде мине ги трепе и ги кажи. Зато камарци. Отидем долу камарци. И един излиза там на площада с дим човек ме. Ей, ти не бе, ти вика там си Боядисвал, вика църквата, не съм я Боядисвал, аз църквата, Боядисвал е ангел в църквата, обаче там има един двуглав орел в църквата и ангел го е замазал и го е Боядисвал. Той двуглав орел е символа на Русия, не на България. Ако беше лъв, ангел да го остави, но той е. И сега той. Ще ти забраним кракът и няма да стъпи повече в толно камарти. Така ли го? Така беше и налита на бой. А и налита на бой да ме бие. И мина известно време и отивам на село, беше ли ти? Да, двамата. И тук му служили стома и не мога да говори и само. Петър, аз това мова, извинявай. Ама къде налиташ ми, какво ще ми пиш? Ангел е бой, аз не съм бояджията ми. Аз не съм бояджията. Ти си наредил да махнат това там двуглав орел. Ама викам, не ми трябва на мене двуглав орел. На мене ми трябва в църквата да има кръст. И на този кръст да е разпънат Господ Исус Христос, а не двуглави орли. Така че ангел добре е направил, като не, нали, че го е верно, нарушил е там, как се казва това, на църквата, но крайно на сметка ще ти забрани, не може да би забрани. И тия хора, които са около нас, виждат тия неща и знаят какво става и затова ви казват, когато става дума. За Бога, внимавайте и какво говорите.
Когато става дума за Света Богородица, внимавайте какво говорите, защото ние сме свидетели как ги шамаросва Господ. И брат Христо вика, къде пише Библията за шамаросване и за шамари? Библията не пише за шамари, а тия, които са ги изяли, знаят. Добре, ще се молиме сега, това беше словото, нали, да поговориме и да си спомниме какво стана с Арон и Мирям. Само на Бог ли, само на Мойсей ли говори Бог? Не говори ли на нас? Не говори ли на нас? Ми говори. И Бог какво каза? Говореше ли на Мирям? Говореше. Говореше ли на Арон? Говореше. Но на тех им говореше в пророческо видение, в пророчески син в сън, а на Мойсей говореше уста в уста. Това беше разлика. Сега, знам, че като ни слушат, се казват, ти за Мойсей ли се правиш сега? Ама аз съм чул думи от Господ Исус Христос на сън, но съм ги чул и в мен, в мен вътре в сърцето ви. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако мене оплюха, и вас ще оплюят. Ако мене убиха, и вас ще ви убиват. Това е. Това е. Аз го чувам този глас. Освен това, чух тия думи от устата на Господ Исус Христос. Вие двамата говори на мен и на баща ми. Когато безчестят вашите майки, вие скачате да се бият. А когато безчестят моята майка, вие защо мълчите? Вие защо мълчите? Значи, ние трябва да се обадиме, когато става, когато се безчести Божията майка. А не да мълчиме, за да угодиме на тия пастири, които говорят. Не, тя е родила 5 синове. И другото, от устата на Исус. Между мен и Ванга няма нищо общо, чуйте ме, посланници и поклонници на Ванга. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи, но аз им преча. Аз им преча. Това са думи на Господ Исус Христос, които съм ги чул. Чул съм също думи от него, когато каза, посочи ми и каза, той има много хубави картини. И аз тогава не му повярвах, към Господи, какви картини има. Картини. Какви сте картини? Ето ги. И протестантите казват, това са идоли. А Исус казва, че аз имам хубави картини. Аз не му повярвах. И тогава Святия Дух ми казва, когато Исус казва нещо, и се усъмниш, връзката между нас и вас се прекъсва. Запомнете, когато Исус ви каже нещо, директно, и ти се усъмниш и не го вярваш, връзката между Святия Дух и вас се прекъсва. Когато ви каже нещо, то може да е нещо, което не ви харесва. И така, сега ще се молиме Господ да бъде с нас. Извинявайте, сега не четах от Библията, ще четеме пак, но налага се, защото вижте, аз не мога да отговарям и да знам защо, Господи, защо загина, защо умре Стоил Станове. Знам, защото ме преследваше. И Бог му каза, не го преследва и ще пострадаш. Ще умреш. За него знам. Защо умра Ники? Не знам. Има ли той това участие? Не знам дали има участие. Но знам, че много хора са пострадали. Има ли някой от тия, които ме пратиха в този институт, биологически институт, да сменявам радиаторите на парното? И Бог ме предупреди, тук ще ви нахранят с изотопи. И лаборантката
разтреперана, каза, тук ние работим с изотопи. Тук ние работим с изотопи. Има свидетели. И ни нахраниха с сандвичи, маргарин, луканка и какви бяха други неща. И тогава обаче, ето, аз не повярвам. Изотопите са в сандвичите. Аз не повярвах. А трябваше да му кажа на електрожениста, върли ги тия бокуци, дай да отидеме там да ядеме на друго место. Просто бех да му там ми е главата. Ще ви нахранят с изотопи. Този оксиженист завина на другия ден за Бургас и оттам го докараха мъртъв. Аз се подух цели. И може и това кръка ми да е оттам. Не може и да хода. Краката ми оттекоха, ръцете ми оттекоха. Тук като ме пипна тоя невролога, пръста му потъва, потъва и не се изпълва. И отидах в институт, не институт, на болницата за професионални отравяния. Намираше се към пета градска болница. И там ми казаха, че не могат да открият отровата, с която съм отровен. Когато ме приемаше лекаря, каза, имам само 8 легла за цяла България, но полиция и по състоянието ти виждам, че можеш да паднеш тук да умреш в кабинета ми. За това те приемам. 15 дни ми изследваха и накрая казаха, не може да откриеме с какво си отровен. И тогава аз им казвам на лекуваща, да ми тогава ме изписа, а как ще живееш? А викам, Бог ще промисли. Изписаха ме. И оттам, едвам, както сега едвам хода, може пак да са ме нахранили. Така ходех и тогава почивах, седах по бордюрите до спирката, до поликлиниката в Младост 1. Не съм закусил, искам да ми вземете кръв и урина. Започнаха да ми взимат кръв и урина. Кръвта се съсирваше в епроветката и лаборантката извика да видят. Вижте какво става, кръвта му се съсирва в епроветката. И аз си отидах, легнах си, сутринта доктор Филипова пристига и казва, изследванията са ми много лоши, веднага трябва да постъпите в болница. И аз си подавам епикризата, на която са се разписали 10 специалисти. Здрав и трудоспособен. Тя прочете и завъртя се и си отиде. Е, какво ще кажете, господа терористи? Какво ще кажете от Революционния комитет? Ами всичко се знае! Всичко се знае, Господ вижда всичко! Записано. Еми, може да ни мъчите, може да ни избивате, ама ще застанете на съд. За това го говоря, за съдиите. Как може да вземеш на вдовицата къща и да я дадеш на едни хора, които нямат право, имат 6% от тая къща? Еми, ще ви съди Господ, ще ви изтреби Господ. И сега не мога да се съглася с тия. Сега идва в България голямо съживление. Ама много голямо съживление. Няма да дойде. Защо? Защото аз чух от небето. Чух тия думи. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Това ще стане. Ще очисти земята. И то се вижда навсекъде се клати земята. И тия тук чета, нали, от интернет какво е торнадо. Не, какво е смреч и торнадо? Те викат, няма разлика между смреч и торнадо. И сега по телевизията казаха вчера, в Америка много страшно торнадо и при това торнадо е минал такъв смерч, който е дигнал къщите на хората, покривите на къщите. Явно смерч има едно
некво, не знам, ако има тук метеоролог някой да каже, но торналото знам, че е така, нали, въртича нагоре и смуква нагоре, а това смерча е хоризонтално. И тия неща стават. И защо сме болни? И болни сме, защото сме грешни. Защото сме правили магии. Хората са правили магии. Защото кълнат. Защото кълнат Тони там. Нали, той вика, някаква жена и на тебе ти прави нещо, и на мене ми прави нещо. И тази жена къде ще се яви? Къде ще се яви? Ще гори като факел в ада. Ще гори. И затова, сестра Иванке, ако си правила магии, изповядай го, кажи, правила съм магии. Занимавала съм с магиосница. Клела съм мъжа си, клела съм сина си. Вършила съм това и тогава ще стане изречение. А не, ма дай да се молим. Няма да стане. И затова ти прекъснах телефона ради, за да знаеш защо е. Защото той е удар, който получих и сега оглушех, когато говорех с тебе. Сега аз не ти казвам, че ти си същия като Ники, или че ти имаш дял в тая работа. Но когато говорих с тебе, ти ми каза, ще дойдеме с майка ми, ще се изповядаме, нали, и тя, и аз, и тогава, нали, искаме, нали, да се срещаме, и тогава ще се помолим за нея. И тогава казва, а сега да се помолим. И, нали, щехте, като се изповядате да се помолим. А да се помолим. И тя пошла да пищи и от Арисай на левото и аз веднага хвърлих телефон. Защото се усетих, че ме ударат и в левата страна. Разбирате ли какво става с телефона? И сега никой не ми вярва. И сестра ми, толкова телефонистите, те да са оглушали тогава да им правят. Ама на мене ми правят бе хора. Виждам една толкова голема ръка. Толкова голема ръка. Взима ми телефона и го изсвърля из прозореца. Виждам, че съм в болница и една лекарка ми каза, дай си телефона. Взима ми телефона, там има едно кошче, някакви парчета буклук. И тя пърли телефона в буклука. И като ме хванете на телефона, по един час ми обяснява. И дай да се молим по телефона. И какво трябва да направя? Трябва да пърля телефона. И тогава ще се оправя. Подбрахте ли? Сега ще се молиме, но кръка ме заболя. И затова ще се моля седнал, нали? Аз вярвам, че Господ ще ви прости, че седа. Ако имате нужди, сега ще помолиме за Ради, за Иванка, за някои други, които ще се помолиме и ще се отидеме. Извинайте, че това събрание малко беше по-различно. Трябва да говорим истината, независимо как ще реагират хората, какво ще кажат, да казват какво си искат. Да казват какво си искат. Ето това е истината. Казах на пастир Динов. Работа в 6 септември. Сестра ми правят. Оп, след една седмица негодни, нали, не, айде вънка. И какво е това? Какво са правили тия път? Да се покаят. Добре, там дига ръка на. Кажи се. Аз влизам в сесия. Абе, ти с Доротея ли си? Да. А ти си? Е, ми се виждаш много висока. Много си порасна. Ама аз не чувам, нали знаеш? Засипаха ми това слуха. Господ да ги смамре. Амин. Кажи им, Доротея. Ами, аз влизам в сесия и имам 6 изпита. Ако може за това да се помолим да си ги взема. Колко изпити? 6. 6? Много бе! Да веднъж. А ти какво учиш? Ветеринарна медицина. Добре, ще се молим за изпитите. Не бой се, отивай смело. Амин. Тук, да, скажи го. Брат Юли, дядо му има високо кръвно. Дядото на брат Юли, да. Владимир дядото. Се казва. Владимир ли се казва? Владимир, да. Да. На брат Юли, дядо му Владимир е дигнал високо кръвно. Друг нема.
И аз високо кръвно. Високо кръвно също аз имам. Майка ми. А майка ти какво прави? И тя има високо кръвно. И тя има високо кръвно. Бойке, какво стана? Купи ли си корени от... Още не съм. А? Не съм още. Още не ги е купила. Не си. Ще си купа от репе. Вижте, аз ви казвам тия неща. Още маничко. Имам да ви кажа нещо. Преди 50-60 години чух глас. Тогава беха изцелени две сестри от парализа. Едната от Паркинсон, а другата от удар. Удар беше напълно парализирана сестра, Здравка, нали, маскообразен вид на лицето. Лекарката каза, за 4 дни най-много да живее. Сестра Кети не можеше да мръдне ни крак, ни ръка, ни говор, нищо. Те беха изцелени. И тогава аз сънувах сън. В кафявите зърна на жълтата акация има лекарство против шизофрения. Детския парализ, тия парализите. Детския парализ. Детски парализ. Не, не, още едно имаше. Не детски парализ, а друга пак такава болест. Церебрална парализ. Церебрална парализ. Това ли да е? Да. Това беше преди 60 години. И го казах по църквите. И го казах на един професор по химия. Абе, вземете, направете някакво изследване на тия, на тая акация. Никой не ми обърна внимание. Казах го на химици. Никой не обърна внимание. И сега ми се обажда от... както и да е, Мартин от Силистра. И казва, брат Петре, аз чух за тая акация и сега научихме, че в Севастопол ли е, Симферопол ли е, къде е, не знам, но в някаква академия там, руска ли е, аз сега не знам дали украинска, руска ли е, към морските сили, лекуват парализа с екстракт. Плод от акация. И ние писахме писмо до тях. Можете ли да ни изпратите от това лекарство? И те казаха, но, какво са намаха? Но не може да се употребява, защото е отровно. И затова трябва да се извлече лекарството от нея, от специалисти. И аз го казвам това нещо. А те са го чули. И той е парализиран. И оттам им отговарят. Не можем да ви изпратим лекарството, защото ако повишите дозията, може да умрете. Лекарството е опасно. Може да дойдете тук да ви лекуваме. Колко струва лечението и те казаха една баснословна сума, примерно 20 000 евро или нещо такова, което няма да става. Сега като каже Господ нещо и сега за тая, като ви казвам, нали, за корен, ако искате го правете, ако искате не го правете, но Господ е дал лечебни свойства на тревите, ето тук го пише в Библията. И благоразумен човек няма да го пренебрегне. Но има много евангелски християни, които казват, аз на лекар няма да отида, аз билка няма да пия, аз лекарство няма да пия. Аз искам Господ да ме изцели. Ама ти искаш, ама нема Господ да няма да стане. Ама Господ може да каже, пини тая трева, нали, и що правиш? Ето аз ви казвам, моя баща, не може да спи. Не може да спи толкова нощно време, не може да спи. И аз се моля и казвам, Господи, какво да направим? И виждам едно растение. Виждам едно растение пред мене и викам, Господи, кажи ми какво е, защото не мога да го познава какво е. Още един път ми се дава. Втори път, трети път, аз пак не мога да го познава.
И като излезна в градината, виждам също растение. Касис. Нарезах му една клонка от касис, уварих му, дадох на баща ми и той пи. И нали, Бог да го прости ми. Абе, уварил си ми тука някакъв буклук, вика. Нали, всички сме такива, не само някакъв буклук. Обаче, като отивам на другия ден при него, викам, Костана, както летнах нощи на една страна, така се събуди. Така се събуди. Почна да пие, отвара от чумки от каси и почна да спи. Сега може само за него да се отнася. Ама можеш ли да пробваш, който страда от бесъни? Ами можеш, ами каси с шумата отровна ли е? Да пинеш от шума от каси да си направиш чай. Ми не е отровна, ми пробвай го. Не, аз искам Бог да ми цари със силата на Святия Дух. И ще ти цари, ама дали си достоен за такой цари. И аз искам да ме цари. Искам да ви кажа, дали знаете, пророк Елисей кой е? Колко чудеса направи Бог? И пише Библията, пророк Елисей се разболя. Еми как така? Защо па пророк Елисей се разболя? Кажи, Цецки. Искам да кажа за Рефея. Елама напред, аз не чувам. Той е казан, но... Идвайте от левата страна. Искам да кажа и аз за Рефея, когато бях Хаджи Димитър, някога бях млада с децата, и сънувам един сън. Някакво момиче, много красиво, да, минава и ме пита къде се намира Еди, който там магазин. И аз сега стоя там и викам така. Виждате ли там онзи, еди, аз му забравих по името на този магазин, там се намира, до пазара от среща на Подует. Там, и тя ми каза така. И сега, вика, много ви благодаря, и аз сега ще ви кажа, вика, за това пък, една билка, която се репея. Репея. Така, обаче тя не ми каза репея, а ми я посочи, до един блок. И аз сега погледнах до блока и я видях. И я запомних коя е, но не отидах, защото викам, аз я запомних, аз я познавам, но не знам каква, как се казва. И отидам, нали, такова на село и питам една, където ходи по овцете там, да си пасе в гората. И викам, тя ги познава. И викам, това репе, кое е това репе? Я ми кажи, аз го видях тогава. И тя ми, не, как се казва това, аз си го посочих. И тя вика, репе, това вика репе. А тогава чух от момичето, че каза, сега ви благодаря и ще ви кажа билката против рака. Това го запомних много добре. А преди колко години е било? Много години. Много години. И аз ви казах там в Саводрога, преди може би 60 години, в Александър Невски стои един мъж след службата и казва, брата и сестри, искам да прославя Бога. Аз бех тежко болен от рак с разсейки. Нали, метастази. И ми изписаха безнадежно. И лежех и чаках края на живота си. И тогава сънувах сън, че дойде при мене един ангел и ми казва, няма да умреш. Няма да умреш. Жена ти. И ми показа, вика, едни големи шумки. И жена ти да реже от тия шумки и от корена на тая билка да ти вари, пи и ще живееш. И аз казвам на жена ми така, ми това е репей. Отиде купи ми, нали, корен от репей, почнах да пия водите и тя набери, да ми бере там, реже шумките, пия и ето ме жив и здрав. И царе, това е преди 50-60 години. И сега руснаците са открили лекарство против рака в репея. Преди 60 години го казва Господ и никой не иска да го слуша и да го изпълнява. И аз съм го казвал това нещо на хората, които са болни. Репея ще ми цари. Ще ти цари, разбира се, ако го повярваш. Ако го повярваш, ще ти цари. По принцип, нали, освен това, много евангелисти гледат така с ирония, подигравка на билкарите, на билките. Обаче,
Аз се разболях на село. Тоест не се разболях на село, а отидах на село, което ме нахраниха с изотопи. И не можех да хода. И бех много зле. И тогава сънувам, че се намирам на полето. И на полето една табела, голема табела. И на нея пише, на табелата. Излизай често в планината и ходи бос из реката. Свети Луй Куне. А Луй Куне е билкар, германец, който не е канонизиран от църквата. Ама Бог каза, че е свети Луй Куне, защото е давал билки на хората и хората се изцеляват. И аз тръгнах бос из реката, започнах да излизам в планината, да дишам повече чист въздух и се възстанових. От тогава минаха много години, нали? Това беше по време на комунизма. Така че, но сега билката, като пинеш на един чай от цветна шишарка на нещо на неква и не оздравееш, това не значи, че трябва да я захвърлиш. Значи има си ред там, си има указания. И затова брат ми погледнари, брат Патриков, една книга за билките, много хубава книга, но иска постоянство. И човек, нали народа казва, лек за пет, сега, аз за себе си казвам и ви го казвам като опитност. Имах проблеми с бъбреците, болки, тука. От тука като почне и тука ме реже надолу. И ми се каза там да пия неща, които са прости работи. Здравец. Нали знаете кой е здравец? Една лъжица, нарезани листа от здравец, се слагат в една чаша 250 грама да стоят 8 часа. И това го изпиваш преди яде. И една чаша листа от дива ягода. Нарезваш ги да стоят 8 часа и ги изпиваш. И уриналните пътища се очистват. Е проста работа, нали? И викам, аре да го пробвам. На село век имам и едното и другото. На село половината ми градина е със здравец. А здравеца стои така, ама нема кой да ми каже. Така че пробвайте и вие. Сега брат Веско всеки път идва и слага тук една бележка. Да се молим за него за очистване на уринарните пътища. Ами почнай да го пиеш. Ама не, искат Бог да му очисти уринарните пътища. Ами ако са задръстени там, ако едеш пържоли и сланина и така нататък. И така, добре, ще се молиме, много закъсняхме, извинявайте, но има нужда да си поговорим и тия неща, да си ги кажеме и да сме наясно. Моля ви се, има хора, които с денем и нощем викат, години се мъчат и си пазят греха. Нема да успеете. Извърших това и това, абортирах. Изневерих на мъжа ми, изневерих на жена си и Господ те освобождава. Или предадох брат си, брат ми, предадох сестра ми, станах информатор на държавна сигурност, станах информатор на еди кой си, на доброволния отряд и Бог ще освободи, иначе няма да стане. Ние само се мъчиме за едни и същи хора и накрая се окаже, нали ние сме свидетели, тя Димчо да ми каже, за некои сестри, ами не си спомням да съм грешила и после поне 10 души, нали най-малко 10 души мъжа е спал. Защо? Защото искала, немала деца и мислила, че мъжа и причината има мъжа и това е в нея причината. И тя пробва 1, 2, 3, 5, 10 мъже да мога да забремене. И тя няма грех. И няма грех, ама пред Бога това какво е. И то все с семейни мъже. И осквернила семейни постели на други мъже. И ние го мислим, и това не е нищо. И това е едно увлечение. Една авантюра. Нема пред Бога авантюра. Смъртен грех. Добре, да се молим.
Господи, слава да бъде името Ти. Прости ми, че днеска трябваше да четем от Словото Божие, но е необходимо и така да си поговориме, да се чуеме, да се разбереме, да не обвиняваме Теб, че Ти си виновен. Ето има православните по православната телевизия четат. Аз това направих за вас, това направих за вас, това направих за вас. А вие защо ме обвинявате, че аз съм виновен за вашите болести, че аз съм виновен за вашите страдания, че аз съм виновен? Погледнете се вие какво сте направили. И затова, Господи, помогни да се стреснем, да се събудим, да се опомним, да кажем не на греха. И да тръгнем в тесния път и да минем през тесната вратичка. Но ние идваме при Теб за тежко болните. Молиме Ти, Господи, за тези хора, които са тежко болни, отново и отново. За сестра Мария от Русе, стопите и ракови образования в дебелото черво и в черния дроб. Амин. Да изсъхнат в името на Исус. Амин. Ето тя изповядала греховете си, поискала е прошка от бившия си съпруг, помирила се, Господи, простила е на всички човеци, моля Те, изповядала се по мирния договор и Те моля да изпълниш това, което Ти ми каза. Ако някой от сърце се изповяда по мирния договор и го изпълни, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Рака в тялото на сестра Мария да се стопи и да изчезне и тя да бъде изцелена и да се прослави името Ти. Също Те молим, Господи, за Силвия, рака в лимфите да изчезне от лимфите по краката и тя да бъде изцелена. Милост за Красимира, Господи, помилвай я, развържи я, отмуди от цигарите, алкохола и ако посяга към наркотици, не дай сили и освободи я, както освободи брат Илия. От наркотиците освободи и нея, Господи, да се прослави името Ти. Молиме Те за Доротея, за изпитите. Помогни и да вземи шесте изпити, Господи, амин, и да бъде свободна. Слава да бъде името Ти. Дай мъдрост, знание, разбиране. Ние знаем, че тия изпити ще минат, че тя има да се учи цял живот. Така е с изпитите. Моля Те, Господи, и ако има и други изпити в нашия живот, които Ти поставяш пред нас, дай ни сили да ги издържаме. Амин. Дай ни сили да ги издържаме, защото се проваляме на изпитите, Той ще ни повери онова, което е ценното. Молиме Те, Господи, за брат Юлий, за дядо му. И цари дядо му, не знаем от какво е болен, но Те молиме и цари го, Господи. Молиме Ти за Бойка, и цария малката Бойка, и цария съвършено. Мир и дай, здраве и дай, ако трябва да пие от вара, от репей, от корени или листа, каквото и да е, говори, Господи, и дай и време, и разум, и разбиране, че трябва да се заеме, да внимава на живота си. Молиме Ти за Господи, Любомила, и тя има проблеми, молиме Те за Влади, Господи, той вече не идва между нас, оплашили се хвоста на баща му и му забранява. Ние Те молиме това момче да бъде развързано и освобождено. Молиме Те за Боримира и Цария, и цари и майка й. Господи, помилвай ги и освободи ги от високото кръвно налягане. Милост Божи за всички они от нас, които имат нарушено кръвно, ниско или високо кръвно налягане. Молиме Те за Йоанна да се утвърди и старата й работа да се възстанови. Господи, благодариме Ти за Теменушка и Те молиме за пълно и съвършено изцеление. И за сина и Господи Христо, пази го, за него излъже света и да го смъкне и да го смухне и да го погуби. Милост за Тони, Господи, моля Те, освободи го. Ето той е сънувал, че някаква жена му цапа дрехите и той ги спере постоянно.
Моля те, помогни му да разбере кой е, коя е тая жена, която и на мен ми прави зло и ми цапа краката. Аз те моля, ако има такава магиосница между нас, да я разкриеш. Амин, Господи! Амин. Разкри я, Господи! Амин! Молиме те за Ради и за майка му Иванка. Господи, помилвай ги, и ти виждаш, че тя е на такова състояние, че не може повече. Господи, мъчи се, боли я, коремната област болки. Дай сили да изповяда греха си, ако се е занимава с магиосничество, да го признае. И ти ще я освободиш и развържеш, ако кълне да спре. А той е демон, който е в нея, да я напусне в името на Исус. Милост, Господи! Мили се за брат Иван, мили се за съпругата му, за дъщеря му, за сина му, помилвай ги. Господи, молим ти за брат Костя, който е между нас. Благослови семейството му. Бъди милостив към Димчо, неговия началник, началника на сервиза, постоянно се заяжда с него. Господи, те се представят за преродили се некакви там и вярват на това прераждане на тая ерес. И затова той е демон в тях, не годува. Но ние те молим, Димчо, да го държиш, да бъде верен, да не отстъпа нито на грам, нито на милиметър от Евангелието и да не се съгласява с техните лъжи. Милост за сестра Цецка, моля те, благослови и нейния син Иво. Помилвай го, развърши го от алкохола. Господи, помилвай го, сине Давидов. Сега те молиме за това момче от Стара Загора. Даниел, Господи, пухнат, седми прещен и чупен, шести прещен. Господи, Господи, ти можеш да направиш да израсне, Господи, в кост. Аз съм свидетел как ти направи това с един гълъб. Беше му чупен крака, беше му чупено крилото и аз видях с очите си как се появи едно жълто вещество, което запълни и се появи кост върху крилото му и кост върху крачето на гълъба и той отлетя. Слава да бъде на името ти, това можеш да направиш и на човека. Господи, слава тебе! Благодариме ти, Исусе, сине Давидов, слава да бъде на името ти. Милост за Петя, Господи! Помилвай я, благослови я и цари я и премахни всяка наследствена обремененост от нея. И цари я, Господи, от това заболяване, но най-вече те моля, привлечи я към себе си. Спаси я, помилвай я. Моля те, Господи, покри всичко с Твоята кръв, ако има във рода на баща и във рода на майка й. Ние не знаем до четири поколения, ако е проливана невинна кръв. Покри всичко с Твоята кръв и Петя я освободи от наследствена обремененост. Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, магиосничества, разруши ги, Господи, унищожи ги. Мило за Кристина и за Розалия. Господи, развържи Кристина от това бяс. Моля те и за Розалия, Господи, да не се заблуждава и тя да бъде внимателна с Криси, да не я дразни. Една друга да не се дразнат, една друга да се притесняват. Моля те, смири се на това семейство Божие. Измъчено семейство, помилвай ги. И те моля да ни откриеш базата, за която се крие този демон, който атакува Христи. Милост за тия измъчени души, Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти. Милост за нас, за всеки един от нас и сега те моля, души святи и мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, и очисти ни от всяка болка и от всяко страдание. Амин. Да мине силата на Святия Дух през нас и да премахнеш в името на Господ Исус Христос всяко главоболие. Амин. Да премахнеш всяка болка в ушите, амин, в очите, амин, в гърлото, амин,
Господи, помилвай Твоите люди и изцерявай. Алелуя. Кости, изцерявай стави, изцерявай мускули, изцерявай кожни заболявания, изцерявай бели дробове, изцерявай кашница, изцерявай крема, изцерявай черен дроб, изцерявай бъбреци, изцерявай генетали. Изцерявай, Господи, диабет, в името на Исус, Амин. Те молиме, смъмрай този дух на диабета, Амин, напуска живота ни. Слава да бъде на името Ти, помилвай ни, Боже, благослови и тия, които са далеч от нас. Молиме Те там, където са, помилвай ги, които са в Германия, които са в Испания, в Швеция, в Канада, в Америка и ни слушат там, където са, докосни ги и благослови ги и цели ги, Господи. Слава да бъде на името Ти, алелуя. Милост, Господи, за всеки един от нас. Помилвай ни, благослови ни и Те молиме сега. Спри това безумие в Украина, избиват се. Господи, мъже, жени загиват. Вразуми ги Ти, управници, да дойдат на себе Си. Молиме Те за Израел, Господи, знаеме от Словото Ти, Газа ще изчезне от лицето на земята, така Си написал, Твоите пророци са го изговорили, но спри тая война там загиват невинни деца, жени, Господи, помилвай ги, вразуми ги управниците, слава Тебе, благослови и нашата страна, и нашите управници, моля Те сега, идват избори, не ни наказвай, Господи, с негодни управници. Издигни кадърни управници, които обичат своя народ и не лемтат само за богатство и слава, но искат да помогнат на България. Такива мъже и жени издигай. Господи, помилвай народа ни, упази България от катастрофално земетресение, от катастрофални наводнения. От катастрофални свлачища и безредици в България. Господи, спаси България. Опази ни от война, не допускай война в България. Господи, слава Тебе, пази границите ни. Ето, Ти каза, Господи, небето полага старание за спасяването на Русия. Русия грози страшна опасност. Има заповеди за България, но българите малко да почакат. Господи, чакаме заповед от небето за спасението на България. Слава да бъде името Ти. За спасяването на повече и повече души в България. Да се опомнят управници, съдии, полицаи, военни, всички да се съобразяват с Твоята воля. Господи, помилвай страната ни и народа ни, а и тези, които сега ще излизат на изборите, да не лъмтат само за големите заплати, но да се погрижат за сиромашията, за бедните, за измъчените, за отрудените. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче, Свати и Праведни, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, хляба наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий,
рожден от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух, и Дева Мария, и стана човек, и бе растна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребана, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Святия Петрак, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и пославяме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някой неповедение, може да бъде изповядан. Който желая да свидетелства, да каже какво Господ е направил в живота му, също имате думата. Аз искам да кажа едно свидетелство. Ела тук отпред. Искам да кажа едно свидетелство. Сега в събота и от неделя мъжа ми със Симо си ходят на село, нали такова. И имаме едно куче, кара-кара. Как се казваше? Кара-кала-кола? Как се казваше? Кара-качанка. Не кара-качанка, малкото кара-кала-кола. А чи-чи. Чихуа. Чихуа, такова. Порода чихуа. Нещо подобно. Малко кученце са го купили някога. Някога го купи, Тони го купи за подарък на малкия. И те бяха на село. И той ми казват, ми като се върнах, какво се е случило. Значи влиза някакво много голямо куче във двора, някакво куче, което Иго го е приел, то го галяло, въртело се около тех, ама било много голямо. И мъжът ми вика, то кротко голямото куче, обаче нашето вика се фърля върху него, защото то пък пази Иго. На нас никой не обръща внимание, кучето за Иго трепери и плаче, и вика, като го няма Иго. Кой е това, не знам, не разбирам. Обаче, и то сигурно заради, защото голямото куче се въртело около, аз това питам Иво, в краката на Иво, голямото куче и го умилва. И то малкото го лае. И голямото като го лапне и го на... Само, че не го е напълтало. Цялото. И цялото вътре в устата кучето. И аз вчера викам Иво, и то пищали, какво стана, как викам го изтър, как го изкарам в устата му. И то вика, и как да не пищи, вика, пищи, го изкарали цялото в кръв. Ами вика, викам ти как го изкара. Ами вика, в такъв зор не мислиш как. Викаме, няма ни тълхака. Разчепи на кучето голямото устата, за да го изкара. И го изкарало и цялото било в кръв. Те са го там правили, какво са го правили. Аз мислях да се обада на ябъл, да го питам какво да го правим. Те не са го водили на никакъв доктор. Ние въобще не го водим на доктор. Въобще. И благодаря на Бога, че е останало живо, иначе то трябваше и да го удуши. Трябваше да го смачка, трябваше да го направи това кучето, това, как ще му влезне вътре, ми сега му е добре на кучето, добре е кучето. Добре, ама къде е? В нас е, те го добре. Обаче викам, как мога да, той вика само, че не го глътна навътре, цялото се затвори в устата, малкото куче. И благодаря на Бога, че го е запазило.
Благодаря на Бога, защото някога да ви кажа едно друго. В моето село се забирахме в моя дом и идваше една сестра и имаше куче. И някакъв много лош човек, тя ми е казвала, много лош човек, комшия, дразни го, просто си човека лош. Аз ще го съсеча това куче, аз ще го съсеча това куче. Без кучето да ми прави лошо, те били съседи. И вика, по едно време няма го кучето. И аз го търся, няма го. Абе, насякъде в градината прорових, няма го кучето. И вика, почнах да се моля. Тя повярва в Бога, нали? И почнах да се моля, Господи, къде ми е кучето, какво става? Ама никъде не го виждам, ама живо ли е, мъртво? И вика, го няма. И по едно време, вика, слизам в мазето, вътре, и вижда кучето, че има съсечено кръчето. Съсечено, държи се на някаква кожичка, да, този го отряд, той каквото е казал, го е направил. И вика, аз почнах това да го правя, нищо не мога да го направя и почнах да се моля, Господи, знам, че ти всичко можеш. И сигурно заради вярата, не знам, но и животните. И вика, след това слизам и кучето здраво. Няма кръчето, няма нищо, нисъм го мазала с нещо, нищо не съм го правила. Да, тя ни го е казвала. Значи, че Бог може всичко за всичко и за животните, па той животните обича. Нали? И така, благодаря на Бога. Може би от това, което се молих за този гълъб, нали, аз ви казвам една истина. Гълъба беше счупен, неговото крилце е с две такива костички, нали, крилото му е с две кости. Тия кости бяха чупени. Кръка му беше чупен и висеше така настрани. И един човек ми го даде там на улицата и вика, моля ти си, вземи го да не умре това гълъбче. И аз го вземах и го сложих в един кашон, сложих му вода и храна и го оставих там. И изведнъж, като го вземах да го видя, видях, че тук този крилцето му, някаква материя кафява такава като гипс. Все едно гипсирано. А крилцето му и кръчето му по същия начин. И зарасна му кръка, зарасна му крилото. То не можеше, е така влачеше крилото по земята. Ходеше и на един крак. Поправи се, литна и замина. Господ изцери това, той е гълъб. И ако гълъба изцери, и нас може да не изцери. Ама иска от нас вяра. Иска да повярвам. А гълъба, но нещо странно стана след това, аз се разболех и почнах да кашлям и пия една, нали, там разни лекарства да не кашлям, обаче един ден си тропа на прозореца, на спалнята и гледам един гълъб тропа там и аз отворих прозореца. Той хвъркна, обаче оставил едно листо от живовлев. И аз отидах, набрах си живовлев, пошах да пие и гърлото ми мина. За хората това може да е приказ. Ама това аз съм го изживял. Както и за рибите, като ви казвам за рибата, хората, а ти си сънул. Ма не съм сънул, бе, аз съм. Това беше, когато беха ме отровили. Аз не може да ходих. И му казах, Господи, нямам пари да се купа риба, яде ми се риба. И от тогава ми се каза, не бъде еш риба. И излизам в двора, е толкова трева. Сега е също е такава тревата там, на същото место тревата е толкова. И както върва по пътеката, нещо мърда. Ма размърдах, една жива риба скача в това, в тревата. Жива риба. Земаха, настръхна ми косата. Настръхна ми жива риба и сега казах го на моите съседи там, е някой щъркал и я изпуснал, носил я. Викам, добре, ама защо щъркал я не изпуснал във вашия двор, а при мен, понеже аз се моля, искам, нали, да ми прати Господ риба. Ето, видял съм го, пред Бога го говоря, в църквата го говоря, рибата скача в тревата, каквото, както и да го мислите. Така че жив е Господ, жив е Господ, грижи си за нас. И много пъти ме е изобличавал, до кога ще мъдруваш, до кога ще се колебаеш, до кога ще се съмняваш.
баща ми още не беше повярвал и ми, нали, сънувах сън, че е настанал страшния съд и той го отдели при спасяващи. Викам, а Господи, ама той не вярва. Ама дойде времето, повярва. Дойде време и повярва. И така е. И така че имайте търпение за тия, които не са повярвали роднините ви, за синовете ви, за бащите ви, за дедите ви, за... ще повярват. Ако вие се молите усърдно за те, Господ има начин да ги приведе. И ако дойдат изпитания, това е един от начините. Тогава е един от начините да повярват, да се опомнят. Сега Димчо да извинява, че казвам пример с баща му. Обаче баща му не вярва и както си е пътувал, както си е пътувал с тир, не е бил с тира, и както си е пътувал до него, в тира един човек. Седи човек там. Черен. А? Черен. Черен. Кой те качи тук? Кой си ти бе? Какъв си бе? И толкова се изплашил, каза на Димчо, и аз отидах там в гаража и вика, какво да правя? Викам, дигаш на ръцете и викаш, Господи, помилвай ме. И да видиш баща му как дигнара, е така дигнара, и вика, Господи, помилвай ме. Бог си има начин да ги привлече нашите роднини, които не се отклоняват и не вярват. Ами да завършим днеска, но трябва да има и такива събрания, където да си кажеме, аз го казвам и вие да кажете ваши свидетелства, какво сте, защото се насърчаваме едни и други. Понеже казвам да. За радостта, в началото на службата, да. Нали, за радостта говореше, из квартала има по градинките цветя, рози и други такива, да. Ухаещи, карамфили и така. И човек като ходи и като гледа, една и съща земя, условията, въздуха един и същ, да, и слънцето е едно и също. Обаче отива и души, едното цвете по един начин мирише, другото по друг начин. Расте от нищото, израства с листенца, с всичко и това ни човек, ни някой друг може да го направи. Единствено Господ. Удивителна работа. То за всяко нещо може да се говори така, ама това просто, понеже напоследък, като минавам и прави впечатление това, казвам, много, много сред нас е всичко. Много от плевелите, които ние ги унищожаваме, са лекарствени билки. Това, което на нивата се изсвърля и се гори, то е билка. Обаче не го знаем. Хората не го знаят и така. А който го знае, а вижте какво става сега. Пак съдба ли, какво ли. Имаше един професор Сеченов. Той беше най-големият специалист в България по гъбите. Знаеше всички гъби, къде растат, на кое, и ме пита от кой край си, викам, аз съм от Долно Камарци. И казва, Долно Камарци, еди къде си растат такива гъби, еди там такива. Викам, качвай се на колата да отидем в Долно Камарци. Отиваме, викам, но преди това да минем през Горно Камарци, вика, защото там има по дърветата растат едни припънки, вика, и от тех стават, вика, много хубави кюфтета. Кюфтета от гъби. И отидаме там и си набрахме на, нали, такива гъби. И аз направих кюфтета с гъби, занесох на колегите, викам, познайте от какво месо е, ми вика еленско, не знам какво, и като им казах от гъбите, от гъби. Но професор Сеченов умре от гъби. И после установиха, така чух от един полковник там, че са фърляли тия ловците, са слагали страхинин против вълци там, нали, зимата. И там на това място, където е бил страхинина, е израснала гъба и професор Сеченов си отрезал от гъбите, дето е бил страхинина, и като са му проверили, са му направили аутопсия, отровен от страхинина. И са се чудили
дали некој го отровил, какво е било и решава, че това е. Такъв е проблем. Така че не знаеме кой откъде ще си отиде, но надяваме се на Бога. Господ да ни пази и да ни помага. И така да държиме Божието Слово и да не се срамуваме да свидетелстваме. Кажи Боже. Да ви благодаря за молитвите и да кажа, че преди няколко дни се случи такова нещо, че падна от мене в туалетната нещо. Какво падна? Парченце някакво. Изхвърли. Изхвърли? Изхвърли, да. Да. Еми, благодари на Бога. Благодари на Бога. Сега извинявайте, но на един брат. Жена му имаше миома и ние се молихме за тая жена и тя е изхвърли. Без операция. Е, така изхвърли миома. За Бога, кой е това? Когато той подейства, всичко се оправи. Добре, да се молим още един път за отиване. Много силно ме заболя. Заболяте, но въпросът е, че е спец. Господи, молим те за Мартин, молим те, Господи, за Венци, освободи го от това заспиване, да не заспи по пътищата, а Мартин го развържи от наркотиците, да се свести и да се опомни. Но ако не се откаже от будизма, трудно ще бъде, защото ти не се натрапаш на никого. Ти искаш той да дойде при теб. И ние те молим да го привлечеш и всички други наши близки и роднини, които се занимават с тия неща, или взимат наркотици, или цигари, или от алкохол, подари им сила да се оттърсят и да се освободят от това робство. Благослови ни като личности, като домове, които представляваме, като родове. Моля те, благослови всички наши роднини и привлечи към себе си. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на нашия Господ Исус Христос, благодата на Святия Божий Дух и общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с чадата ви, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София и в цяла България, от сега и до века. Амин.